Ей, след тия нощни смени да се появя и аз малко пред малкия екран. 25.10 за протокола, 22-а година. Миналата седмица нещо бях болен. Са поле, ма поле, гърло, не бях за пред камера. Но пък свърших много важна административна работа. Административна работа, специална. Подреждах три в компютъра си, 20-30 гигабайта информации съм качил, три плейлиста, които ги свалих съвестно от Facebook и качих на YouTube. Тъй, че смятам, че имате много материал да гледате на YouTube. Лили, ла тук. Сега, искам да кажа нещо, нали ние с децата така четем вечерна Библия. Преди записвах от нея за Йосиф. Сега сме вече на Моисей. Ама, нали... Така, призоваването на Моисей от Бога, всъщност... Да, Моисей беше смичали оттам. Не, чакай се. За Авраам съм записвал там, за сина Моисак, където го пренесе в жертва. Той беше една от темите, които бях вдъхновен оттам. За Йосиф в затвора. И призоваването на Моисей съм го пропуснал. Да, беше вчерен, защото като хора нощни смени, съответно съпругата ми чете на децата. Но с нощ аз четах. И това беше 10-те наказания над Египет, 10-те язви над Египет, но основната тема не са язвите, а язвите са само следствието и резултата от какво? От това, че фараонът закорави сърцето си. И той не само го закорави сам, ами има един много интересен лав муабет в Библията. Момент само. Интересният лав муабет от Библията е, когато Бог направи деца закорави сърцето, това означава, че той със сигурност да води до място, в което да те накаже изключително жестоко и брутално. И ако човешкото закоравяване на сърцето може да свърши, когато минусите са станат много, загубите станат много, когато Бог те закоравява, това е буквално до самоубийство. Нали, сега тук да някой да не спекулира за думата самоубийство, мога да кажа, че самоубийството може да бъде на национално ниво. Самоубийство, самопожертване на държавата. Тоест ти си и над държавата, ти е съсипана, обаче ти си и над. Тая тема трябва да я разработя и мисля да я свържа с още едно такова събитие в живота на друг човек, който обаче е противоположен по характер и по вяра на фараона. Фараона си беше фараон, светски управител, който се има за наместник на Господ, на някакъв си Господ техен на земята, на който всички му се кланят и който има еднолична власт. И ще го сравня с Путин. Т.е. ще има връзка между това. Защо ще го сравниш Баламеца с Путин? Защо не го сравниш с Зеленски? Защото Путин има такава власт, както има фараона. И не само това. Сега ще вкарам един много интересен термин. Не знам дали някой се е осмелил да го каже. До сега публично, но Бог обяви война на фараона. Като си направите сметка в пари, в загуби, пораженията, които бяха нанесени върху земята на фараона, върху личното му здраве, личния му добитък, водите, изворите и така нататък. Това е буквално военно унищожение, което е равносилно сега както се пердашат с големите снаряди или с ядрени войни, замърсявани, химически оръжия и така нататък. Бог използва срещу фараона всякакъв вид химически, биологически, физически, атмосферни оръжия от рода на харп, нали знаете, градушки, жаби, мутанти и така нататък. Единствено радиация нямаше. Радиация нямаше, но Бог и това може да го направи, защото в наказанието над Содом и Гомор и петте града, те са още три града около тях в долината на Петоградието, там беше използвано нещо като атомно оръжие, без радиация, но топеше всичко наред. Така. И затова искам да говоря. Това е лек тизър, така. Лек тизър, да видите как Бог обяви война на фараона, когато той закорави сърцето си. Но повече от това,
Бог го доведе до място, в което да го съкруши брутално, за да покаже славата си. Това не е обикновено човешко закоравяване. Казах, ще го свържа с войната на Русия срещу Украина и ще го свържа с още един герой от Стария Завет, с бащицата Йов, който също получи доста големи загуби в, така да кажем, семейен, в джинса си там получи загуби, докато фараона беше в национален империален мащаб. И да видим Путин какво ще получи в национален империален мащаб.